къщи. Правих си нова къща, тъй като ще имаме нов сериал, нали? Ново. И ще направя после, нали, вече имам нови хора. Да. И след малко ще сложа всичко, като, нали, като цяло дрехи, крачки и още дрехи, пижами и така нататък. Та да. А сега нека да ви запозная. Това е майката. Казва се Мия и е на 30. Това е таткото. Казва се Бошко и е на 36. А това е малкото момиче. Казва се Александра и е на 8 години. И да, след малко пак ще се пусна на лайв и ще видите как, нали, съм сложил дрехите и всичко, нали? И после пак започваме да снимаме история.